Какво най-често правят жените по обяд? Ало? Апартаментът е започнал. Къде са мъжете? Ало, Марта. Приятелката ми ме изгони. Къде да дойда? В апартамента? Идвам. А какво искат децата? Искам в апартамента при Марта. В апартаментът има място за всички. Обадете ни се. Пишете на нашия имейл адрес. Или ни намерете във Фейсбук. Апартаментът. Истинският женски форум. Ало, да. Къде да дойда? Към апартамента. Да, бе, знам. Идвам, айде.